е хубаво това. Няма нищо по-хубаво от аромата на хартията, докато четеш. Сега, обаче аз искам да обърна внимание на нещо друго. Много съм щастлив, че този приятел на нашата обичана Криси Патрашкова, нейния приятел, предполагам, вече скоро стане и личен, защото той категорично започва да затвърждава българските си корени или поне любовта му към България. Кой говоря за Илян Мускатов, известен повече като Илон Мъск. О, какво ще кажеш ти за него? Американския милиардер с белогречишки корени, знаете го. Да, знаем, да. Той категорично вече затвърждава, или така, това са вече злите езици, говорят слуховете около него, от хора, работещи в неговата компания, категорично затвърждава, че любимият му изпълнител е Криско. Защото е луд фен на песента «Имате ли хапчета за мен и моите братчета?» Ето за тази песен говорим. Защо? Слушай сега, хващаш веднага връзката. Служители на неговите компании, многомилиардни компании, които той управлява, Тесла, SpaceX и така нататък, започват много сериозно да говорят, че причината за неговите нездрави речи напоследък, несвързани неща, които говори, и малко по-така ентусиазирани, но не в някакъв конкретен смисъл, промоут, не, ами как се казват, тия къде водиш лекция, как се казваше това? Мотивационни курсове. Да го наречеме така. Се дължат на прекомерната употреба на забранени субстанции от Илон Мъск. Това не може да е вярно. Не може, ама виж сега, хората говорят. Оставете човека да се изкаже. Какво да? Те казват, че много напоследък почва да злоупотребява с LSD, кокаин, марихуана, халюциногенни гъби, всякакви такива. Хората, които говорят при него, казват, освен че си вреди на здравето, той започва да вреди на компаниите и започва да губиме пари. Твърдят, аз не съм бил свидетел. Криси също не, въпреки това че тя е близка. Жена каза, така, това, жена което каза, разказваш. Една жена каза, да, че той твърдят. Ходи на много партита напоследък, такива специални партита, на които се подписва декларация за конфиденциалност, т.е. каквото се случи вътре, си остава само вътре. Като в секса. Или ако влизаш вътре в стаята, задължително трябва да си оставиш телефона навънка, за да не можеш да документираш нещата, които се случват вътре, и казват, че излизайки оттам, Илян Мускатов се държи нездраво. Говори несвързано и речите му са... Ма не бе, като ходят, нали, те се събират борда на директорите. Той трябва да каже нещо. Нашата компания ще тръгне на там, ще тръгне на там. Какво ще правим с нея, инвестиции, на къде ще ги насочиме? И почва да говори нездрави работи. Криси, намеси се. Чакай, аз категорично отричам тези твърдения. Но че е фен на Криско, не отричаш. Не, той е фен на Криско, но другото не е вярно. Въпреки че, Дарко, за съжаление, доста сериозни издания, като The Washington Post и други авторитетни издания в щатите, правят такива публикации. Той, разбира се, веднага отговори и каза, че това са абсолютни глупости, защото всички негови служители, както и самия той, се подлагат на внезапни тестове за наркотици. Така е. А и не бива да забравяме, че той по принцип, тъй като така позициите, които защитава, са общо взето против официалната държавна политика на щатите, и него много го атакуват мейнстрим журналистите в неща, които не са верни. Но това затвърдение, виж, сега да влезем малко по-сериозно, това пък още повече затвърждава българските връзки на Илян Мускатов към, нали, с нас. Престани, защото адвоката му, Илон Мъск, включва телевизорите, не знаят за какво говори. Като виждат тази снимка до твоята, за кой мислят, че говоря? За Байден? И какво? Малко на акордеонист от Янков ти да. Но виж сега, адвоката му, който се казва Спиро, между другото, чисто българско име. Как Спиро се казва? Е, така се казва адвоката. Не бе, не се базикам бе хора. Добре, дай те в компания да го работят и българи. Това го твърди той, а той е с малко компрометирана репутация, този човек. И заради това много не му вярва. Ама вижте какво, някой... според мен има 100% доказателство, че наистина злоупотребява, като си има преди имената на децата му. Представи си, за да ти хумне такова име, ти колко трябва да си злоупотребил. Ама някой аз сега... вярвам на Криси, всички могат да имат доказателства на Криси и се дава отгоре. Да. Ей, каквото ви знаеш, ама сега ще кажат хората, какво му се ровите буквално в носа на Илон Мъск, какво има и какво няма. Не е тайна, че голяма част от знаменитостите отвъд океана злоупотребяват с всякакви наркотици, те се хвалят в телевизионни предавания. Обаче Илон Мъск не е обикновен на инфлуенсър или актьор, той е човек, който има огромно влияние върху живота на голям брой хора. Той има 13 000
хиляди служители. Да. Смята се, че управлява фирми с авуари до 1 трилион долара и има пряко участие в космическата програма на НАСА. Да. И той утре ще и сърба 3-4, как се казва, 5-6, и ступа, не и сърба. И ступа, да. 5-6-7 магистрали. Ще каже нещо там, изстрелваме някаква ракета, тя ще падне некъдето трябва. Бам, Трета световна война. Добре, а, че Мъск не е българин, защото ако беше българин, щях да ви питам дали така щяхте такива хули да сипете върху главата му. А, кажи, аз хем не го харесвам, да, хем съм съгласна, Криси, прекалявате, че не прекалявам. Прекалявате, все пак това е човек, който е постигнал много забележителни неща. Аз не случайно го харесвам, но както и да е. Това не знам дали е вярно, което каза Дарко, но може и да е вярно. И аз не знам дали той е вярно. Той се позова на източници. Но това, което е сигурно за него, той самия се оплаква лично, така че можем да кажем, че е вярно, че е изключително уморен. Той наистина му управлява просто бизнес за милиарди. И аз сега на него ще му препоръчам, той в моя съвет ще се слуша, как да намали стреса, напрежението, на което без съмнение е подложен. Yeah. И аз ще се базирам на научни доказателства. Защото това е едно изследване, което правят учени от Медицинския университет в Джорджия и които са доказали, че прословутия Бацилус булгарикус, този бацил, благодарение на който ферментира киселото мляко, и ние сме известни по цял свят, много помага за намаляването на стреса, на напрежението. Проблема с менталното здраве е сериозен, ние всички много говорим. Този бацил може много да помогне. Какви експерименти са направили учените? Те са използвали мишки, като са инжектирали бацили, които съдържат два щама на лактобацилус, в чревния тракт на мишките. И се оказва, че това е изключително много е повлияло на тяхната тревожност, така да наречем. Стрес. Какво са тревожни пък мишки? Ами, мишки ми притесняват се да не би някоя котка да се появи. Те могат и те могат да се притесняват. Не, между другото, почти всички експерименти, които се правят в медицината, се правят с мишки, така че не бива да се учудваме. И всичко това дава основание да се мисли, че в бъдеще могат да се направят различни пробиотични добавки, които да помагат за намаляването на стрес. Е, така си. А наистина много-много трябва да се гордеем с този лактобацил, защото открит от Стамен Григоров още през 19 век, защото наистина световното кисело мляко никога няма да се скваси без него, както казва Любен Дилов. Аз съм чул, че овесе... Да вземем една-две касетки на Илянчо на Илян, извинявам. Ще му правя. Той по друго бяло си пада, така ти, както по друго бяло нещо. Как не се сетих. Не, обаче съм чувал, че овесените ядки много намаляват тревожността, също и бананите. И ето ви перфектната закуска. Кисело мляко с овесен ядки и банани, изядаш една купа и отиваш много по-щастлив на работа. Аз се сещам за още поне 5-6 неща, които намаляват тревожността, и се чуда как въобще има тревожни хора в този свят. Деца вика, може да избереш каквото да си хапнеш. Една лъжица кисело мляко и вече се чувстваш по-добре. Във всички случаи, да, помага, така че... Крайно решение. Да. Ако страдате от сериозна депресия, се обърнете към лекар, не си купувайте 200 бидона с кисело мляко, няма да се реши проблем. Единственото, което мен ме е я, че в много случаи са ми казвали чужденци, това гръцкото мляко... Кефир. Викам, за какво гръцко мляко? Йогурт, гръцкото мляко, не знам дали знаеш. Викам, как не те е срам? И това винаги ме ядосва, защото някои такива неща, като киселото мляко... Ама ние сме си виновни. Да, мисля, че единствено любимите японци, любимите на Криси японци ни признават и... обясняват за... Сега напоследък скирът става много популярен. Признавам се, че аз го консумирам просто защото има много високи нива на протеин, по-малко мазнини, много здравословен за хората, които ходят на фитнес, обаче пък няма тази бактерия. Киселото мляко си е кисело мляко, бе, хора, не дейте така. От кисело мляко сега предлагам ви, какво ще кажете, да един видеогост, първия видеогост, как...